Пъстата има и аз съм Пикпук. И с мен е... Кейк Джейк, мейт. Той забрави ме, че не. Еми, не кажа, че много клипо е така. Добре, хора. Какво ще правим днес? Днес е 31 октомври. Или казано по американски Хелуин. За какво ще говорим в днешния ден, в днешния клип по-точно? Ще говорим за Хелуин именно. Ще говорим за Хелуин, какво точно ще говорим и ние не знаем. Сега ще го обмислим. Значи, първо за Хелуин. Доста от вас празнуват Хелуин. Има и хора, които не го празнуват. Аз съм един от тях. Значи, как така изведнъж Хелуин влезна и всеки си тия тиквички почина, нали, да си някакви костюми, нали, да си... Да, ако пишка прилича, да, тиквичка, ама няма нищо. Да, не е кръгла, но е прана с тървол. Е, добре. Добре, сега, за какво ще говорим? Дай малко ти нещо по тази тема. Какво мислиш ти за Хелуин? Значи, Хелуин, според мен, аз няма да празнувам Хелуин, докато американците не си сложат мартинци. До тогава само, това ще е повод само да се... Еми да, именно. Бия. Именно. И по-точно днес клип ще ви покажем няколко варианта да празнувате Хелуин по-български. Ей, вие си почват се. Да, верно. Ей, вие си фанатик. Трети мап. Кше. Компът ти изгасна. Да. На третия мап, фанатик Envia. Сега искам един топ, какво основно свърши. Поне ми дропни кеш, нямам никакви инвентар, гледай какво става. Айде, гледам CS-а, майна, защото фанатик падат 0 на 5 падат от Envias и да, малко стара. Чакай, бе! Добре, сори! Ами хора, надяваме се клипче да е харесал, с това ще завършим октомври общо взето от към клипове. Фанатик падат на едно за сега. Няма с клипа да ви харесал, така дайте лайк, ако искате да добавите още много такива клипа, може да бъдете за нас. Аз бях Пикпук, това беше Кейк Джейк Мейт. Долу последната ще бъде неговия линк към неговия канал. Къде може да намерите най-ефтините игри в FIFA Coins? Fast to Play! Точно така, използвайте дискаунт кода PUK с деката за 3% отстъпка. Надяваме всичко да ви харесало, продължайте да ни следите. Това бяхме ние, това бяхте вие. Чао! Чао!